Здравейте! Днес искам да ви разкажа за нещо много важно. Мнозина от нас, когато имат някакъв сериозен житейски проблем, бързат да отидат в църквата, да потърсят свещеника и той да им прочете някаква молитва, чрез която техният проблем да бъде разрешен. И няма нищо лошо в това, разбира се. Само, че точно в тази последователност, т.е. отиваме при свещеника да ни чете молитва против депресия, защото имаме депресия, приличаме много на човек, който е получил по тялото си някаква прорезна рана, от която силно тече кръв. Този човек се опитва с всичките си сили да се добере по най-бързия начин до лекар, за да спаси живота си. Но какво прави този лекар? Лекарът взема игла и конец, зашива раната и кръвта спира. Опасността обаче въобще не е отминала. Защото този човек се е разминал с смърт, причинена от кръвозагуба, но лекарът не е почистил раната, не е вложил в нея лекарство, което да осигури последващо пълно оздравяване, а само я е зашил. И скоро болестотворните организми започват да работят и причиняват в организма на човека инфекция, която в крайна сметка е в състояние да доведе и до самата смърт на този човек. Ето какво се случва, когато правим нещата неправилно, или както народа казва, когато сложим каруцата пред коня. Защото свещеническите молитви са нещо безспорно добро, нещо безспорно силно, но центъра на християнството, всичко е съсредоточено в светата литургия, където по време на евхаристийния канон хлябът се превръща в тяло Христово, а виното се превръща в кръв Христова. И приемайки ги, ние християните приемаме Христос в себе си. И това се случва вече повече от 2000 години. И така ние християните се освещаваме, така получаваме сили, както за този живот, така и за бъдещия живот, който ни предстои. Така че много важен е въпроса, причестяваме ли се с тялото и кръвта Христови. Също много важен е въпроса, ползваме ли се от таинството покаяние, наречено още изповед. Това таинство е дадено от Бог по великата му милост, за да може ние да периодично да успяваме да имаме начин, по който да очистваме чернилката, която сами сме вложили в душата си, чрез греховете, които всеки човек извършва ежедневно. Малки и големи. Въпросът е там да се ползваме от тайните, да приемаме тялото и кръвта Христово, да се ползваме от таинството изповед. И тогава вече нека четем молитви, нека така да се каже да зашием тази рана с молитви. Но рана, която вече е почистена, която е дезинфекцирана, в която е вложено лекарството, а не рана, под която безпрепятствено се множат болестотворни организми, които в крайна сметка ще ни убият. Божието благословение и милост да дойдат върху всички вас. Мирен и спокоен ден!